Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Тезгър и в момента ще играем в сервер Endergod и този сервер ще го има в описанието. Би трябвало повече хора да знаеш, че това е най-готиният сервер. Аз съм спортовый това. Ще казвам, имаме на лек. Дума е такива, да. И това е по-разпълно, има вод или да гласувате за Ender, да, където ви дават тези неща. Ето. 5 дъма. Една Gold епока, манчаната и 5 TNT. И тук храна, чакай тук Jump, дето не знам кой може, не съм сигурен никога до края. Така, биваш, да, като биваш кокошките, може продаваш. Вече може да купуваш. Не може. Да, все така. И това е главното спана. Ето сега ще ви покажа хламето ми, като ще ми мине. Това е като мина, но просто това стоят най-важните неща с един друг град. Това. Enchant Room. Там такива. Оп, така. Тук е... Да. Наши неща. Тук също глупости. Тук по-такива брони. Тук празно. Тук пошенки. Двойки. Тук също някакъв си. Така, ще правя giveaway за тези неща. За и тези неща. Да е тези наши двойки и грешен меч. Чашна за и без. И една лек. И те нещо. Не чакайте, тършим още. И честно. Самбата е това. И тази лека томбула, само лека малко, лека томбула, миштората. Да, и завежда да ви кажа само томбата и хайде, чао, благодаря, да, лайк нагоре, ако ви харесва, ако не е, значи ви харесва, просто ай, чао.